Разговор и да чуем какво каза преди броени минути Корнелия Нинова, лидера на БСП, регистрирайки се в Централната избирателна комисия за предстоящите избори. Тя коментира и левицата. Нека да я чуем и ще се върнем в разговора с вас. В лявото пространство продължава. След това ще се регистрира Ваня Григорова отделно за изборите, заедно с Майя Манолова и други леви. Тя сериозен конкурент ли е? Не мисля. Пожелавам успех на всички, но точно в този проект не вярвам в големи резултати. Как да го кажа? Малко по-обрано да бъде, но Ваня Григорова излъга 4 пъти за много кратко време. Излъга първо избирателите си, като направи сглобка с ГЕРБ в общината. Излъга работниците, като първо си повиши собствената заплата, а не техните. Излъга левицата. На Първанов, Петков, знаете, които я подкрепяха, беше новата звезда и вече те не са и нужни и почна да говори и срещу тях. Излъга и нашата градска организация, структурите в София, които работиха без БСП, тя нямаше да има този резултат в София. Е, как мислите, че човек, който за толкова кратко време, толкова ярко и категорично 4 пъти е предал и хора, и идеи, може да разчита на някакъв успех, но въпреки това и го желая. Ще видим на изборите. А Сергей Станишев ще бъде ли кандидат? Тъй като някои ваши структури не го искат. Вие да не сте станал член на БСП. Да знаете какво се мисли в БСП. Да. Казах ви, на 27-ми ще редим листата, тогава ще видите имената. Така че до тогава ви желая приятна работа. Ще ви бъде интересно. Извън настроението, което виждаме в редиците на БСП,